Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Сряда. Овен. Очаквайте похвала и информация за финансови постъпления. Денят е подходящ за взимане на важни решения. Смело се захванете с служебните си задачи и успехът няма да закъснее. Телец. Предстои ви ден на спокойна работа, без напрежение и в разбирателство с вашите колеги. Вечерта предлага възможност за стабилизиране на деловите и лични отношения. Близнаци. Денят е неблагоприятен за вас. Не се правете на компетентни при липса на знания, а приемете мнението на околните, за да не предизвикате агресия в деловите си партньори. Срещите и разговорите са успешни. Рак. Сложете в ред документацията на фирмата си. Добра новина и изгодно предложение ще ви донесат приходи. Имате шанс за неочакван успех и благоприятно разрешаване на лични проблеми. Деловите разговори са успешни. Лъв. Не сте притеснени, но ще се представите блестящо в поредната си изява на работното място. Предстои ви успешен ден. Справете се без усилия. Дева. Проведете разговор с финансист, който ви дава насоки за личната ви стабилност. Очаквайте предложение за допълнителна работа по впечатляващ проект, който е добре да приемете. На работното място със спокойствие сте в състояние да отхвърлите много работа. Везни. Днес сте изпълнени с енергия, но не работете прекалено активно. В състояние сте сами да си създадете проблеми, особено в личния живот. Възможни са грешки, ако се занимавате с преподавателска дейност. Скорпион. Ще се издигнете на важна професионална позиция и може да поставите ново начало в работата си. Не бъдете прибързани. Няма да успеете да разрешите лесно проблеми, свързани с финансите. Стрелец. Колкото и да ви се иска да си кажете мнението, бъдете тактични, мълчаливи и отговорни по отношение на служебните си задачи. Не очаквайте бързо и лесно разрешаване на финансови проблеми. Козирог. Радвате се на успех на работното място. Постигате целите си и будите възхита на вашите колеги. В материално отношение не очаквайте промени. Вечерта са възможни проблеми с близък човек. Водолей. Ще се появят внезапни препятствия, породени от странични фактори, които не трябва да ви притесняват. Имате възможност да се справите с всичко, работете търпеливо и съсредоточено. Риби. Днес сте в изгодна позиция. Промените са във ваша полза, независимо от това, че някои завистници се опитват да ви попречат да ги предприемете. Звездите ви подкрепят в желанието да постигнете целите си. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.